Какво ако съществуваше инвестиция, която плаща всеки един месец като по часовник? Днес ще разгледаме точно такава компания Realty Income. Тя е една от иконите в света на дивидендното инвестиране и позиция, която държа в личното си портфолио още от 2020 година. Това е въпрос, който много хора си задават. И ако отговорът е да, то днешният анализ е точно за това. Ще се потопим в историята на една компания, която е изградила целия си бизнес модел около идеята да осигурява точно такъв предвидим месечен доход. Добре, преди да се гмурне в детайлите, едно бързо, но супер важно уточнение. Всичко, което ще чуете, е базирано на моят личен опит и проучване. Това не е финансов съвет, нали? Аз съм просто инвеститор, който споделя пътя си, а не финансов консултант. И така, ето какво ни предстои. Ще видим защо е известна като компанията за месечен дивиденд, какво всъщност прави, ще разгледаме историята на дивидендите им, ще споделя и личен пример, ще поговорим за скритите рискове и накрая, финалното заключение. Да започваме. Първо, да видим защо тази компания е толкова специална. Тя е може би една от най-известните дивидендни акции в света. Буквално е магнит за всеки, който търси стабилен, постоянен доход. Добре, но какво точно прави Realty Income, за да генерира тези пари? Нека разнищим бизнес модела им. В основата си Realty Income е нещо наречено REIT, или инвестиционен тръст в недвижими имоти. Най-просто казано, представете си ги като, гигантски хазяин. Те притежават хиляди търговски имоти, говорим за магазини, аптеки, дори фитнеси, и ги дават под наем на големи, стабилни наематели. И когато казвам хиляди, не преувеличавам. Говорим за над 15 500 имота. Това е просто огромен мащаб. А защо е важно? Заради диверсификацията. Ако един наемател се издъни, това е просто капка в морето. Рискът е разпределен. А сега вижте това число. 98,9%. Това е заетостта на имотите им. На практика почти всичко е отдадено под наем. Това е знак за невероятна стабилност. Просто няма празни площи, които да не носят доход. И това ни води до същината на нещата. До причината Realty Income да е толкова известна. А именно, нейната желязна история на изплащане на дивиденти. Те са толкова отдадени на тази идея, че са си патентовали името The Monthly Dividend Company. Сериозно. И тук е голямата разлика. Повечето компании плащат дивиденти на 3 месече, а те го правят всеки месец. Това е предвидимост, която е музика за ушите на всеки, който търси доход. А сега вижте това. 670. Толкова са поредните месечни дивиденти, които са обявили. Само за момент, нека осъзнаем какво значи това. Говорим за десетилетия. Десетилетия на дисциплина, постоянство и чести увеличения. Невероятно е. И ето как изглеждат нещата към април 2026. Месечният дивиденд е малко над 27 цента на акция. Като го сметнем за годината, това прави около $3.25 на акция. Добре, стига с теорията. Нека направим нещата по-лични и да видим как това работи в реалния свят. Сега ще споделям моя собствен опит, тъй като притежавам акции на Realty Income от 2020 година. Това е разбивка на моето портфолио. Както се вижда, Realty Income заема около 8,3%. Това я прави една от по-големите ми индивидуални позиции, което, предполагам, говори достатъчно за доверието, което и гласувам. А ето и суровите данни от отчета ми за март. Притежавам 600 акции. Пазарната им стойност към онзи момент е била около 31 774 евро. И сега, най-интересното. Само за този месец дивидендът в брой, който получих, е 118,25 евро. Всеки месец. Окей, до тук всичко звучи страхотно, нали? Но всяка инвестиция си има и друга страна. Време е за проверка на реалността. Нека поговорим за рисковете, защото те съществуват. И тук е основният компромис. Привлекателното е, разбира се, стабилният месечен дивиденд. Рискът обаче идва от цената на акцията, която може да бъде доста волатилна. С други думи, парите от дивидента идват, но стойността на самата инвестиция може да се люшка. И защо цената се люшка? Като REIT, Realty Income е чувствителна към няколко неща. Първо, лихвените проценти. Когато те растат, заемите стават по-скъпи, което затруднява растежа. Цената на капитала е ключова.
И разбира се, цялостното състояние на пазара на търговски имоти има огромно значение. И ето ви живо доказателство от моя собствен опит. Вижте представлението за март. Акцията имаше спад от над 6%. Това се отрази на цялото ми портфолио, така че да, волатилността е напълно реална. И така, след като видяхме и хубавото, и лошото, нека стигнем до финалното заключение. Каква е ролята на подобна инвестиция в едно портфолио? Основното, което трябва да се запомни, е, че това не е акция за растеж. Никой не купува Realty Income с очакването да си удвои парите за една година. Не, това е машина за доход. Нейната работа е да генерира предвидим месечен паричен поток. И накрая, всичко се свежда до един много личен въпрос. Каква е инвестиционната цел? Търси се доход сега или растеж в бъдеще? Отговорът на този въпрос ще покаже дали машина за доход като Realty Income има място в една лична стратегия.